Веригите имат пазарен дял от 75% в градовете. Първите две вериги имат общ оборот годишен 7 милиарда лева и са на един и същи собственик. Тук не можем да говорим за пазар. Има ли изобщо някой в тази държава, било той и политик, който да отрече бруталното поскъпване на живота и липсата на каквато и да е мярка, от която и да е държавна институция за налагане на някакъв контрол върху цените? Затова трябва да има надценки, които да са лимитирани, да се задейства правителството на Бойко Борисов, нещо да направи Росен Желязков. Бойко Борисов не е премиер. Мандатоносителя. Той каза, че има 5 премиери. Някой от тези премиери нещо да направи. Институциите, правителството, управляващите, Борисов, който е най-голямата парламентарна сила и който стои зад това правителство, са едни обикновени наблюдатели. И знаете ли защо? Защото тежко не ги интересува как живеят хората. Защото техните неща са подредени, депутатския бюфет работи на пълни обороти на минимални цени за всички останали депутати. Тях дневния ред на хората не ги интересува. Така че апел към Борисов, като шеф на най-голямата парламентарна група. Айде стига с лицемерието. Закона антиспекула е ключово важен за хората. Така че го приемете.